Аз съм стихия. Древна съм, както земята в началото, нося тежестта на старите си мълчания. В мен растат корени на страданието, но не съм градина за нови желания. Водата в мен не познава покой, влива се в рани, руши и целува, сълза и прилив, ураганен порой, а после мълчи и отново бленува. Аз съм въздух, ефирен, незрим, движа се леко и нося промяна, прошепвам съдби, забравения ритъм, а някой потръпва, усещайки рана. Огънят в мен е пламък без страх, горя без вина, но и без пощада, танцувам на пепел, на вик и на прах, аз съм съдбата ти, твоя награда. Ти никога не ще ме забравиш, ще се върна с вятъра, в дъжд или сън. Поетичната душа не умира, остава в сърцата на хората като звън.